След цял ден прекаран с приятелите му и шегувайки се, Мики Мамфълс решава да стане сериозен и да играе с уиджа дъска в тунел, който се смята за обитаван от духове в местния щатски парк. Нещата обаче не се развиват точно както е планирал. Той и екипът му прекарват по-голямата част от нощта, избягвайки рейнджери, и вече е 5 сутринта, когато се настаняват. Освен това, автомобили все още преминават през този тунел, така че освен да бъдат хванати от рейнджери, те също се притесняват да не бъдат блъснати. Това, което е наистина странно, е как автомобил минава буквално всеки път, когато Мики пита дали има духове наблизо. Това се случва около 3 или 4 отделни пъти и трябва да призная, че моментът е доста странен. Във всеки случай те се раздразнят малко от внезапно високия трафик и решават да зададат още един въпрос. В най-отдалечения край на тунела идва неочакван отговор, който ги ужасява. Те изскачат от тунела без да приключат правилно сесията, като не преместят указателя на "С Богом". Това означава, че каквото и да са призовали, никога не е върнато в собствения му свят. Или поне така се случва според Уиджа легендата. Ютубър на име Майкъл Димаги провежда паранормални експерименти в продължение на години без никакъв успех, но един ден духовният му късмет се променя към по-добро. Очевидно, Майкъл призовава дух, който е готов да мести предмети по негово нареждане. За да тества това, Майкъл взема метална купа с плодове, пълна с ябълки, и я показва на камерата. Казва, че всеки път, когато се концентрира и поиска от духа да премести купата, това се случва. След като показва, че няма никой друг в стаята и че няма въжета на пода или прикрепени към купата, той поставя купата, като се уверява, че остава в кадър през цялото време. Предполага се, че това е начинът, по който духът може да премества обектите. Майкъл отново подчертава, че това не е телепатия, а истински дух, с който може да комуникира и да дава заповеди. От тогава е успял да повтори експеримента и с други предмети. Това видео се различава от другите, тъй като ясно няма прикрепени въжета. Ако е фалшиво, не е ясно как се движат предметите. Тези изследователи на National Geographic използват високотехнологични дронове, за да картографират вътрешността на изригващ вулкан за първи път. Техните дронове могат да се доближат достатъчно до лавата, за да заснемат кадри, които биха сварили човек жив. Температурите от 1000 градуса изискват повече от няколко дрона по време на изследването и всеки е скъпа загуба. Тези дронове използват сложна 3D технология, за да картографират дъното на лавовия кратер, нещо, което никога преди не е правено. Дори можете да видите зловещ вход, откъдето излиза високонапорната магма. Дроновете имат и друга цел – позволяват на изследователите да измерят точно колко близо до ръба могат да стигнат, преди невероятната топлина да стане непоносима. Кажи ми дали мислиш, че би бил достатъчно смел за такова изследване или би предпочел по-безопасна работа? Група приятели-музиканти свирели спокойно в горите на Олегон, когато малко създание внезапно нападнало един от тях посред бял ден. Прилепът ударил Дерек по рамото с тъп звук и всички инструменти веднага замлъкнали. Всички наблюдавали невярващо как малкото същество се катери по тялото му, а Дерек дори усетил студената му муцуна, докато то забивало малките си остри зъби в врата му само на сантиметри от яремната вена. Той изхвърлил прилепа и го гледал как лети до едно дърво, откъдето животното продължило да ги наблюдава мълчаливо от разстояние. В този момент те били уплашени, но помислили, че това е странна случайност и решили да продължат да свирят. След като обаче прилепът направил още 2 опита да нападне мъжа, неговият приятел не издържал и го застрелял с въздушна пушка. Групата занесла трупа на прилепа в местната здравна служба за изследване. Оказало се, че Дерек наистина е бил ухапан от бясно животно. През следващите дни той трябвало да премине през серия от болезнени инжекции срещу бяс, за да спаси живота си. Изглежда, че този полтергайст е решил да си направи сандвич. Нека да видим колко добре се е справил с това. Дали този дух просто е огладнял и е искал малка следобедна закуска? В този случай обаче не е нужно да гадаем какво се случва, защото самият ютубър споменава в описанието на видеото, че всичко е направено като шега и не е истинско. Въпреки това клипът, поне според мен, е сравнително забавен.
Макар да е ясно, че става дума за измислена сцена, идеята е малко необичайна и любопитна. Понякога, дори такива кратки и прости видеа могат да бъдат достатъчни, за да развеселят зрителите за кратко. Мъж, измъчван от постоянна паранормална активност в дома си, решава да документира всеки странен инцидент, който преживява, създавайки архив от доказателства, способни да смразят кръвта на всеки зрител. Той поставя камери в различни помещения и започва да записва необясними явления, които се случват ден след ден. В неговите видеозаписи крановете се включват сами отново и отново, без никой да ги докосва, сякаш невидимо присъствие постоянно се нуждае от вода или просто се забавлява, манипулирайки домашните уреди. Шумът от течащата вода изпълва тишината на къщата и създава усещане за нещо, което наблюдава от сенките. Мъжът се опитва да намери логично обяснение, проверява тръбите и механизмите, но не открива никакъв технически проблем. Най-зловещият момент настъпва, когато насочва камерата към пералнята. В отражението на металната й повърхност ясно се очертава човешка сянка, която сякаш се движи целенасочено вътре в уреда. Фигурата не е ясно различима, но присъствието й е достатъчно отчетливо, за да предизвика тревога. Всеки път, когато мъжът се приближава, за да разгледа по-внимателно, сянката изчезва мигновенно, сякаш осъзнава, че е наблюдавана и предпочита да остане на границата на възприятието. Това повторяемо явление засилва страха му и поражда въпроса дали домът му вече не принадлежи само на него. Този полицейски видеозапис е заснет по време на голям горски пожар в окръг Сонома, Калифорния през 2017 година. Служителите на реда правят всичко възможно, за да евакуират хората и да възстановят реда, но, както показва този кратък видеоклип от камерата на патрулния автомобил, те са се сблъсквали с пълен хаос в този момент. Слушайте внимателно и дори ще чуете как диспетчерът казва, че не може да определи посоката, в която се разпространява пожарът и изглежда наистина претоварен. Трябва да поздравя този служител и всички останали смели обществени служители, които доброволно се хвърлиха в огромен пожар, за да помогнат на всички. На 6 юли 2025 година мъж на име Дон сподели обезпокоително видео за работата си като охранител в магазин за морски принадлежности. В този ден, докато он наблюдаваше камерите от контролния си пункт, той забеляза подозрителен човек, който изглеждаше, че краде стоки между рафтовете. Дон насочи камерата, за да получи по-добра гледка на предполагаемия крадец, но това, което засне в този момент, го остави напълно шокиран и без дума. Докато мъжът разглежда дрехите, окачени на закачалката, нещо абсолютно необяснимо се случва до него. Изведнъж между дрехите и празното пространство се появява присъствие. Това не е обикновена сянка или отражение върху лещата. Това е нещо, което за момент придобива форма, сякаш идва от друго измерение, след което изчезва във въздуха, сякаш никога не е било там. Дон остана парализиран и за няколко секунди видеото показва как фигурата изчезва без следа, оставяйки само тревожно мълчание в магазина. От тогава Дон твърди, че странните явления не спират и понякога усеща, че нещо го наблюдава, дори когато камерите не работят, създавайки чувство за постоянен надзор, което никой друг не забелязва. По средата на нощта едно тревожно събитие остави Майкъл напълно объркан в стара къща с мрачна и загадъчна история. Майкъл, потребител в Reddit под името AX15, сподели своя ужасяващ опит в subreddit Ghosts, който бързо привлече вниманието на общността и се превърна в обсъждана тема за часове. Слушай внимателно.
чува ли се? Изведнъж се чу плашещ шепот. Майк. Първоначално Майкъл предположи, че звукът идва от някой от децата му, които може би са слязли незабелязано, но паниката му се увеличи, когато осъзна, че не е така. Според неговото описание, видеото е заснето около полунощ и той е бил единственият буден в къщата, придружаван само от кучето и котката си, които се виждат ясно в записа близо до него. Дали този шепот има връзка с мистериозното и зловещо минало на дома? Всеки детайл, от нощната тишина до реакциите на домашните животни, засилва напрежението и мистерията. Потребителите на Reddit веднага започнаха да обсъждат възможни обяснения, от истинско явление на дух до човешко възприятие или неочакван акустичен ефект. Сподели своето мнение в коментарите и предложи своите теории за това какво може да се е случило. Друг изследовател от канала Jet Camping решил да прекара нощта в изоставена сграда. Място, което отдавна е обвито в слухове за странни явления и мрачна история. С намерението да заснеме всичко необичайно, той инсталирал няколко охранителни камери в различни коридори и помещения, след което се опитал да си почине. Само няколко минути по-късно, една от камерите засняла как врата се отваря сама, без никаква видима причина. Първоначално той предположил, че причината може да е течение или нестабилната конструкция на старата сграда, но скоро станало ясно, че случващото се е много по-зловещо. В тишината на ранните часове започнали да се чуват плач и хленч на бебе. Тихи, но ясно различими звуци, които сякаш идваха от горните етажи. Този звук бил толкова реалистичен, че изпълнил изследователя с паника и го накарал незабавно да включи осветлението. В този момент на втория етаж се появила тъмна фигура, стояща неподвижно и сякаш държаща нещо в ръцете си. Камерата уловила образа ясно. Женска сянка с изкривено лице, която ги наблюдавала отгоре в пълна тишина. Присъствието излъчвало едновременно тъга и заплаха, оставяйки усещането, че сградата крие трагична история. Този инцидент се превърнал в един от най-смущаващите моменти, документирани от канала, и продължава да поражда въпроси за това какви същности могат да останат привързани към места, изоставени от хората, но не и от миналото. В това видео камера улавя нещо наистина странно, скрито дълбоко в гората. Всичко започва, когато потребител на Reddit решава да заснеме изключително силна буря, която връхлита района с необичайна ярост. Ветровете са толкова мощни, че чупят дървета като клечки, създавайки мрачна и ужасяваща атмосфера, изпълнена с оглушителни звуци. Видимостта е минимална и сред дъжда и светкавиците мнозина твърдят, че са забелязали сенки, движещи се между дърветата. В друго също толкова смразяващо видео, група млади къмпингуващи се разхождат край напълно пресъхнала река, когато се натъкват на жена, облечена изцяло в бяло. Първоначално изглежда объркана, но когато се опитват да говорят с нея, тя издава пронизителен и неестествен писък, който вцепенява всички и ги кара да побегнат в паника. Накрая, двама ловци, които лагеруват в отдалечен район, успяват да заснемат огромно същество, дебнещо близо до палатката им. Фигурата е масивна, тъмна и се движи бавно и зловещо, наблюдавайки ги от разстояние, преди да изчезне безследно в гората.
Всичко изглеждало като напълно обикновен ден в семейна бръснарница. Клиентите спокойно получавали прически, машинките бръмчали, а атмосферата била напълно нормална. Собственикът бил чувал слухове, че сградата е построена върху старо индианско гробище, но винаги ги отхвърлял като измислици. Това се променило, когато монтирали нови камери за наблюдение и прегледали записите. Първоначално странните събития били едва забележими. Синя пелерина, оставена върху празен стол, внезапно се раздвижва и сякаш се повдига нагоре сама, като че ли невидимо тяло е седнало и после станало. Малко след това, врата в задната част на помещението бавно се затваря и сама се заключва. Най-плашещият момент обаче идва след това, когато глава на манекен, поставена високо на рафт за показване на прически, рязко се завърта и поглежда директно към камерата. Бръснарят забелязва това, изпада в ужас, започва да вика и да сочи, докато останалите реагират с недоверие. Няма видими въжета, механизми или силни въздушни течения. Видеото предизвиква милиони гледания и спорове. Някои вярват, че това е истинска полтергайст активност, свързана с нарушени земи, а други смятат, че става дума за изключително добре планирана шега. Мистерията остава. Потребител в Reddit, известен с името Dependent, публикува изключително смущаващо видео в популярния събредит за паранормални срещи, място, където хора от цял свят споделят реални и тревожни преживявания. Записът е заснет от неговия чичо в началото на 2000-те години, което обяснява ниското качество на изображението, зърнестия ефект и ретроусещането, характерно за старите видеокамери. Видеото започва напълно обикновенно, по време на слънчев летен ден. Мъжът се разхожда спокойно по тревата около дома си, без никакви признаци на тревога. Изведнъж обаче нещо в далечината привлича вниманието му и той спира рязко. Камерата се насочва към конкретна точка, като той умишлено увеличава образа, за да улови по-добре това, което вижда. От този момент нататък атмосферата на записа се променя драстично. Става ясно, че нещо се крие в тревата, наблюдавайки мъжа в пълна тишина. Формата не се движи ясно, но присъствието й е осезаемо и дълбоко обезпокоително. Най-страшното е, че никой не може със сигурност да определи какво точно представлява тази фигура. С времето в интернет се появяват множество теории. Някои зрители твърдят, че съществото има малки заоблени уши, което предполага диво животно, например пума. Това би било най-логичното обяснение, макар и все пак плашещо. Други смятат, че формата прилича на гигантско насекомо, подобно на огромен скакалец. Има и такива, които вярват, че става дума за хуманоидно същество, като Бигфут или тъмна фигура от фолклора, символ на надвиснала опасност. Това видео беше публикувано в TikTok от потребител, известен като SAP About to Snap, който изглежда изключително уплашен, докато се намира на работното си място. Видеото започва с това, че той гледа наоколо с притеснено изражение на лицето си, ясно уплашен от нещо, което току-що е станало пред очите му по време на работа. Зад него ясно се вижда врата, която се отваря и затваря сама. След това той влиза в тази стая, но до вратата няма никой.
Второ видео, качено малко по-късно, показва как потребителят снима нещо на монитор за сигурност, което го плаши изключително много. На камерата може да се види странна призрачна поява, но когато той бърза да провери, не може да открие нищо в стаята. Може би фигурата на монитора е визуален артефакт, нещо като отблясък на светлината, проблеми с компресията или размазване от движение, причинено от камерата при слабо осветление. Системите за сигурност на работното място обикновено са с ниско качество и са склонни да създават деформации с човешка форма. Това, което прави случката особено тревожна, е контекстът. Всички служители са отчетени, никой не присъства физически в стаята и въпреки това нещо ясно се появява на монитора. Появите, уловени от охранителните камери, са едно от най-често съобщаваните проявления в обитавани или обсебени работни пространства. Независимо дали става дума за техническа аномалия или нещо действително необяснимо, фактът, че се появява само на камерата и никъде другаде, го прави постоянен феномен. Надявам се скоро ситуацията да бъде разрешена, за да можем отново да се чувстваме в безопасност на работното място, което ще успокои обстановката и ще ни позволи да се съсредоточим върху задачите си без постоянен страх. Видеоклипът също подчертава значението на редовната поддръжка на камерите и мониторинг, за да се различават техническите аномалии от неугаснимите проявления. Преди приблизително 8 месеца потребител в Reddit споделя зловещ видеозапис, който бързо привлича вниманието на множество зрители. Кадрите са заснети през нощта и се отличават с ниско качество, което прави разпознаването на детайлите изключително трудно. Въпреки това, именно тази визуална неяснота засилва усещането за напрежение и тревога още от самото начало. Видеото показва стая, потънала почти изцяло в тъмнина, осветена единствено от слаба и нестабилна светлина. На пръв поглед нищо необичайно не се случва, но при по-внимателно вглеждане между сенките се забелязва странно движение. Нещо сякаш се плъзга бавно, опитвайки се да остане незабелязано. След няколко мига пред камерата започва да се оформя тъмна силуетна фигура. Тя се движи напред и назад из помещението с неравномерни и тихи движения, без ясно изразени човешки черти или стабилна форма. Именно липсата на яснота прави присъствието й толкова обезпокоително. Собственикът на записа е преглеждал видеото многократно, увеличавайки изображението и променяйки контраста, но досега не е успял да определи какво точно представлява тази странна фигура в дома му. Не е открито логично обяснение за заснетото. Неизвестността около тази мрачна сянка поражда различни теории сред зрителите. Някои говорят за оптична илюзия, други подозират нещо далеч по-зловещо. Какво усещане буди от теб тази тъмна фигура? Срещал ли си подобно нещо някога? Двама мъже пътували с мотоциклет по селски път, който се вие между изолирани плантации, когато машината внезапно започнала да проявява механични повреди и ги принудила да спрат насред нощта. Мястото било напълно пусто. Само полета от двете страни на пътя, без къщи наблизо и без никакъв трафик, който да им помогне при спешна ситуация. Тишината била тежка, а тъмнината сякаш ги наблюдавала. Докато единият мъж се навеждал да провери мотоциклета, от растителността край пътя безшумно се появила женска фигура с призрачен вид, сякаш била част от самият нощен пейзаж. Тя се приближила опасно близо до мъжа, без да издаде нито звук. Дългата й вълнообразна коса се движила неестествено, а тялото й се плъзгало напред с плавност, която противоречавала на законите на физиката. Присъствието й било студено и потискащо, изпълвайки въздуха с чист ужас.
В този момент мъжете осъзнали, че не са сами. Абонирай се, ако не те е страх. Докажи, че си от силните. Pero me quedo con la piel de gallina cada vez que paso por carreteras solitarias de noche. Когато работиш като хигиенист или портиер на което и да е място, най-логичното е да смяташ, че това е сравнително безопасна и рутинна работа. Повечето хора биха предположили, че макар понякога да е неприятна заради почистването на различни бъркотии, тя не е опасна и не крие сериозни рискове. Този случай обаче доказва, че дори най-обикновените професии могат да се превърнат в сцена на дълбоко смущаващи преживявания. Тези два видеоклипа бяха публикувани в TikTok от потребител, който твърди, че работи като хигиенист в училище. Според неговият разказ, негов колега от нощната смяна му е изпратил първият видеозапис, уверявайки го, че го е заснел по време на нощните си обходи в училищната сграда. Още от първите секунди записът създава силно чувство на тревога. Ако слушаш много внимателно, най-добре с слушалки или с усилен звук, можеш да различиш зловещ шум. Той наподобява приглушен плач, смесица от хлипове и стенания, сякаш идващи от призрачна същност, която се движи съвсем близо до нищо неподозиращия хигиенист. Звукът за кратък миг става по-интензивен, сякаш нещо невидимо се намира на сантиметри от него. Най-смущаващото е колко бързо се развива всичко. Само за няколко секунди този призрачен плач напълно изчезва, сякаш съществото се е разтворило във въздуха без да остави никаква следа. Няма видими сенки, няма странни отражения, остава само звукът и усещането, че нещо е било там. Сцената е кратка, но изключително плашеща и оставя повече въпроси, отколкото отговори. Във вторият видеоклип, публикуван от същия хигиенист, показва устройство с сензор за движение, инсталирано някъде в училището. Такива устройства се активират само когато човек или обект премине през обхвата им. В записа обаче не се вижда абсолютно никой. Въпреки това, сензорите започват да мигат и да се активират непрекъснато в продължение на няколко секунди. Няма видима причина, няма течение или животни. Хигиенистът изглежда истински объркан и уплашен, неспособен да разбере какво задейства системата. И до днес този случай остава зловеща загадка без задоволително обяснение. Понякога, дори на най-спокойните места, където изглежда, че цари пълно спокойствие и сигурност, може да се крие нещо невидимо, което чака подходящия момент, за да разкрие присъствието си и да наруши усещането за покой. Такъв е случаят с една майка и нейният син, които решили да прекарат обикновен следобед в местна гора, убедени, че това ще бъде приятна разходка сред природата, далеч от шума и напрежението на града. Докато вървели по самотна пътека, жената правила сладки снимки на детето си, без да подозира, че камерата й ще улови нещо напълно неочаквано и тревожно. В началото всичко изглеждало спокойно и уютно, съпроводено единствено от звуците на вятъра и шумоленето на листата. Изведнъж обаче, тишината била нарушена от странен звук, идващ от далечината. Това, което започнало като слаб шум, бързо се превърнало в ужасяващ вик, силен и неестествен, който не можел да бъде объркан с гласа на нито едно познато животно в района. Звукът бил толкова силен и плашещ, че веднага породил усещане за опасност. Най-обезпокоителното било, че викът не се чул само веднъж, а се повтарял отново и отново, ехтейки из гората като зловещо предупреждение. Със всяка крачка напред, която майката правила, звукът сякаш се приближавал, създавайки усещането, че нещо ги следи отблизо. Въпреки нарастващия страх, тя продължила да записва, опитвайки се да улови визуално обяснение за случващото се. След преглед на записа обаче не било открито нищо необичайно. И до днес произходът на тези ужасяващи викове остава загадка, оставяйки отворен въпросът какво всъщност се е криело с сенките на гората.
Мъж, който пътувал през нощта по изключително самотен път в малко село, внезапно усетил силен страх. Било около полунощ и наоколо нямало никакви светлини или къщи. Докато се движал бавно напред, той забелязал странна фигура, стояща неподвижно в края на пътя. Според местните вярвания, това можело да бъде почонг, свръхестествено същество, обвито в погребални платове. Фигурата не се движала и не издавала никакви звуци, сякаш наблюдавала мъжа. Пълната тишина и самота засилили ужаса му. Осъзнавайки, че няма други хора наоколо и че е напълно сам, той решил да не продължава напред. Страхът бил толкова силен, че се осмелил само да снима от разстояние. Това, което предстои да видите, е един от най-смущаващите случаи, документирани напоследък, при който семейство твърди, че живее под постоянния тормоз на необяснима паранормална активност. В продължение на седмици домът им престава да бъде безопасно място и постепенно се превръща в сцена на зловещи събития, които напълно променят ежедневието на обитателите. Всяка нощ, без изключение, странни явления започват да се проявяват с нарастваща сила, предизвиквайки страх, напрежение и усещане за невидима заплаха. Първите признаци били почти незабележими. Предмети се местели сами, чували се тихи шумове от мазето и атмосферата в къщата се променяла необяснимо. С течение на времето активността станала по-агресивна. Силни трясъци започнали да се чуват посред нощ, удари по стените и стъпки от празни стаи. Семейството решило да инсталира камери, надявайки се да намери логично обяснение за случващото се, но записите разкрили нещо далеч по-страшно. На кадрите се виждат врати, които се отварят сами, сенки, преминаващи по коридорите и предмети, които се движат без човешка намеса. В една от най-плашещите нощи, тъмна фигура била заснета да се появява за кратко на различни места в къщата, сякаш наблюдава семейството от тъмнината. Най-шокиращият момент е заснет, когато един от младите членове на семейството чува странен шум от банята. Въпреки инстинкта си да не се намесва, той решава да провери, мислейта, че става дума за обикновен битов проблем. В момента, в който влиза, душът и кранът на мивката се включват сами, изливайки вода с силен шум. Докато се опитва да ги затвори, камерата улавя ужасяващ детайл. Зад него, за части от секундата, се появява мрачна сянка, която се движи бързо и изчезва. Момчето не я забелязва тогава, но записът ясно показва присъствието. Най-страшното е, че по това време той бил напълно сам в къщата. Според разказа на семейството, подобни инциденти се случват почти всеки ден, което показва, че видеото разкрива само малка част от кошмара, който преживяват. До днес не е открито рационално обяснение за случващото се, а страхът продължава да расте с всяка изминала нощ.